първото официално държавно първенство по тенис в България се провежда през 1925 година, спечелено от Иван Теодоров, 20 годишен. Започваш на следващата година вече да следва правни и финансови науки в Париж. Той е победител при мъжете, победителка при жените е Тамара Любченко, която е украинка. Няколко думи за Иван Теодоров, много интересна фигура. Той е син на българският министър-председател Теодор Теодоров, известен и с това, че той не приема клаузите на несправедливе към България Ньойски договор, а по майчина линия е също много знатен, защото неговата майка е дъщерята на Найден Геров. А украинката Тамара Любченко е дошла в България след гражданската война в Русия. Мъжките мачове винаги се играят в 3 от 5 сета, формат, който сега се използва само на турнирите от големия шлем. От 1931 година до създаването на Българската федерация по тенис е можело да участват и чужденци в тези държавни първенства. Не само, че не са по професия спортисти, но е било забранено до 1944 година в плен на чистия аматьоризъм на спорта, дори тези, които са учители по тенис, или спаринг партньори, хора от по-скромни семейства, които са си вадили прехраната покрай тениса като добри тенисисти, като учители. Един класически пример за това е Александър Димитров Герман, бъдещият 8-кратен шампион на България. Те не са имали право да участват в държавни първенства. Те са били хора с различни професии. Юристи, финансисти, инженери, общо взето от по-издигнатата част. Най-много титли индивидуални при мъжете има бившият телевизионер също Николай Чупаров, който след това завърши своята трудова кариера като коментатор, спортен коментатор в българска телевизия. Чупаров има 10 шампионски титли по единично. При жените най-много титли има и по единично говоря, така начин игра на сингъл, има Вера Петрунова, която е най-универсалната българска спортистка на всички времена. Тук е зад мен, в витрината е нейната ракета, с която тя е извоювала много шампионски титли. Вера Петрунова е шампионка в няколко дисциплини. Тя е лекоатлетка с национални рекорди на 100 метра, на 60 метра, на дълъг скок, на висок скок, хвърляне копие и мятане на диск. Не само това, тя е шампионка на плуване. Рекорда и на 100 метра бруст също дълго време е брадясва, дето се казва. Шампионка е на ски, алпийски дисциплини и е трябвало да участва в първата зимна олимпиада, в която България се представа в Гармиш-Партенкирхен през 1936 година, но не са участвали поради липса на поради финансови затруднения на Българския олимпийски комитет. Вера Петрунова е 11 пъти шампион по единично, което е абсолютният рекорд. След това следват с по 9 шампионски титли при мъжете Любен Генов, твърде рано напуснал този свят, много голям джентълмен и тенисист, и Мария Чакърова и Юлия Берберян, майката на сестрите Малери. Те са с по 9 шампионски титли по единично. А иначе най-много шампионски титли общо има Васил Младжов, една друга легенда в българския тенис, и с най-продължителен стаж като състезател на корта цели 25 години. От 34-та, първата му шампионска титла на двойки, до 59-та година, последната му шампионска титла на двойки. Той е с 29 общо титли. Като до създаването на прототипа на Българска федерация по тенис или Български тенис съюз, в края на 30-та, официално се води началото на 1931 година, тези първенства се организират от Българският спортен клуб или преименуван на БТК Български тенис клуб. Това е именно сегашната база на тенис клуб Левски.